business or pleasure, I'm all yours. Хорошо. Сега ще има първото, внимайте. Хероизми. Ама стига ти чухте са. Ако може да внима, да наглеждат и петото помничко, ще е добре. А? Бах ли ти малата? Барабани! Но файра ще отпочна след една секунда. Ползвай си от блок, когато можеш блоква от демиджа. Хилвайте бърт. Easy come, easy go. I'm all yours. Сега ще я нарежни, внимайте. Седете, пичове, айде. Берсеркна. Нюквайте кой път има. Клин на скинкил. Майна на 8 сила е бил, мой. Бе, трябваше...